Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където, както сте видяли от заглавието, аз и Еляса ще играем Murder Mystery в Fortnite. Вие, ако желаете още подобни мини игри, първо може да ги напишете долу в коментарите какви искате да бъдат те. Второ, да пръснете лайк бутона на това видео и да се абонирате, ако сте нови в канала. Освен това, утре ви очаква 8 часов лайв, защото правим 11 години юбилей от първото ми видео в YouTube. Така че ако искате да присъствате на лайфа, линк към него ще откриете най-горе в описанието. Освен това, ако искате да се запишете за раздаване на АВП в CS на стойност 100 лева, може да дойдете в Дискорда ми, да отидете в таба с раздавания и да видите какво трябва да направите, за да се запишете за него. И разбира се, ако желаете да подкрепите мен и канала ми, може да използвате Support Creator кода ShadowHex в Fortnite. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, и аз ще бъда... Биец. Така ли бе? Не, бавам се. Тук събираш коинс. Да. Ехо! Здравей, елчевайла! Ела, Саша, виж какво ще ти направя. Стой. Брат, не. Стой. Той там, стой! Чао! Чакай! А, убиец! Убиец! Внимавай! Той имаше оръжие. Това ти... Не, кой беше? Тук има жена. Ела да видиш какво ще брат, направя. Не, ти, знаеш... Стой! Не, брат, ти си убиеца! Не ти съм! Ти си убиеца, той беше полицая. Виж, тук, гледай какво ще направя. Ще туча на математика. Ага. Къде избяга, бе? Ученик! А, той е там. Аз наистина не те видях. Добре, сега, що се правиш? Не ме убивай, виж, танцувам за тебе. Не ме убивай. Добре. Стой. Само да го намеря. Аз ще повдигам тежести за тебе. Поне тук, е. Не, имам специален танц за тебе. Не ми убивай. Искаш ли протеин? Дай, пръскай. От кубичката храна, ела. Отваря уста. А, така. Давчи. Добре, не знам кой е убиеца, обаче определено... Маре, помислих, че извади нож. Айде, спечелих, добре. Знаеш какво стана? Полицай го уби, да. Така, аз ще бъда... Еее! Стига, бе! Писта ми, брат! Да. А то като събираш коин, също дава XP, бе. Да, чай, ще събираме пари явно. Еми... Аз не виждам никой! Всички са тук при мене. А то било на два етажа, знаеш ли? Да, това ти казвам. Къде си бе, учо? Аз съм на долния етаж. И аз? Как, колко коина ми даде, ле. Аз съм събрал 50 парички. Здравей. Ела да виж долу колко пари има. Бил на още по-долния етаж, защото има... А, така ли? Умрих! Брат, знаеш как ме стресна, бе? Вика, ела! Оле! Чакай да не ме застрелят сега малките животни. Убих трима вече! Убих трима! Ти беше третия, за щастие. Как ме примами. Оле, те са стакнати обаче. Да, аз бях тука. И ти ме примами, ела. Има много коини, вика. Сега той не ги е събрал. Да, не съм ги събрал. Ето. Тая синята. Чакай. Не трябва никой да гледа. Оле. Прерязнах и гърбата! Ева тега! Брат! Имаш минута и половина. Да, знам. Тук има много трупове обаче. О, ето тук има един сладур. Те са двама, направо давай. Ти може да си убил и това. Шерифа. Гони. Чакай. Знаеш време. Този ме ларна. Леле, сега си бра лайката. А то не! Видя ли как ме застреля? Видя ли как ме застреля? Много красиво. Леле, в последната милисекунда човек, так му го заколвах. Много красиво. Убих 6 човека. Познай какво съм. Не си шериф, не ме лъжи.
Не бе. Разбираш, че не съм. На, убиеци. Тия мечове на гърба. Тия мечове на гърба. Оле-ле. А на вас не ви ли стана съмнително, че който седеше в мазето изчезваше? Ел, че не! Аз те виждах. Не бе, не съм аз. Ага, така ще кажеш. Ниче да си умрял. Трима човека дойдоха в мазето! Сега ще извадиш меча, нали? Ето го! Ето го! Кой, кой, кой? Горе един цветен! Лилавия ли бе? Ето е! А, чакай! Ето, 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 да, да, видях, аха! Аре, застрели го бе! Там и бе, застрелите го! Аре, ще ни изколи бе! Ще ни изколи! Къде е шерифа бе? Той да не е убил шерифа? Не! Ако е бил... А, добре, GG. Шерифа не можеше да го оцели! Така, дано съм шериф е, няма. Оф. Брат, писна ми бе! Е, то шанс е бая малък, на мене ми изписа май... Не видях, ама доста малко проценти. Виж, поне събираме кеш. Да бе, 3000 XP събрах. Мале, а, аз слязох в... А, мале, къде се... Ще умра тука. Помощ! Помощ! Оф. О не, елчо. Дай ми стотинки. Е, ама те хората седят афака отвънка, те са стакнати. Не, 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 аз се движа. Не е хубаво да се стакваш. Мхм, ма не е хубаво да ходиш сам. Е, ся, ако умра, да умра. Котка съм, имам 9 живота. А, някой е умрял! Елчо! Елчо! Защо го уби? Елчо, защо го уби? О, тука! Аааа, помощ! Застреляйте го, бе! Застреляйте го! Къде си, шерифе? И какво ще направиш? И какво ще направиш? Кажи ме. Някой да го застреля! Чай да събирам точки тук, тук има някакви хора. А, аз отивам вътре да убивам, брат, тук не става така. А, не, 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 не. Аз тебе не те доближавам. Аре, някой да дойде тук, бе. А, ето. Мале, аз къде се скрих? Мале, аз къде се скрих? Ел, че ще играм на криеница. Еее! О! Добре. Мале, как си тръгна от трупа мазно! Ей, само той е зак, бе! Той 100 пъти беше. Има магазин ли? А, да. Можем да си купуваме ролите. Събирай пари, събирай пари, събирай пари! За колко пари, видя ли? Не. Но имаше там по-голям процент шанс да ти дава нещо. Защото твоята шанса да ме пусне е 3. Абе, защо парите са... Толкова нацепени и дава толкова много XP. О, не. Почва да се гърми. Так. Като събереш доста парички и... Да бе, даваше ми 30-30 и знаеш стана 1500. На мен е 6000 XP. What? Така, ето 700, 1600, 2000. Убиеца. Някой ли се опита да ме убие? Убиеца! Помощ! Къде си, къде си, къде си? Ще ме убие, не очу! Тука, брат, има... Убийте го, бе! Помощ, бе, моля ти се, бе! Кой, кой, застрели го, бе! То бе ли? А, този е много слаб. Така, шансът ми се увеличава, но... Не ми се и получава. Брат, имам 5% шанс. А, добре, не ми ти наскоро беше за това. Разкарай, мале, тука някой, ако сега мине, ще направи квадра. Не е познал. О, я гледай, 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 гледай. Гледай, гледай, така ми уби миналия път. Опа. Гледай, гледай, ела да виж колко синки има тука. Колко парички има. Отивам аз, бам. Нямаше ли пари? Сънува ги. Е, пак е нещо. Е, тука вече има наистина много пари. Видях някой с оръжие. Някой кълца! Някой зад мене кълцаше! Той от беля! Бягай, Елчо! А, знаеш какво? Помагат му, не! Помагат му! Този ни е за... Помощ! Къде си, бе? Страх ме е, защо идвате с мен? Защото е той! Е това, Лилавия! О, се аре бе, шерифе! Аз съм далеч от тебе. Аре бе, шерифе, бе! Шерифе, убий го!
Шерифе! Къде си, къде си, бе? Браво! Оцелях! Ева ма, обичам го, който и да беше, не знам. Бери се, където можеш. Въй, как го изтролих тука! А ти инкрисна ми процент с 1%, беше 5, сега стана 6. Моя не е мръднал. Пранкна ме. Еми, сигурно ти е дало едно. А какво е това? What? Кое? Ето тука за теб имаш някакво котенце, брат, което е на машина. А ти дали не ме излага, дали няма да ме заколиш сега? О. Някой кълца! А не, катери се. Е, ама те тука се качват на лампата. Мале, ей, жени. Да бе, ама така не може да събираш парички. Дам. Нема пари, бати. А то реално не ти дава абсолютно всички, които събереш. Не бе, дава ти ги всички. Така ли? Да бе, виж долу, дясното си увеличава. Всеки път. А. Значи просто става бавно. Убиеца или не знае какво прави. Сърмежлив е. Абе, те много хора са сърмежливи пък. Пък си убиват. Оо! Не, я се разкара от мене. Елчо! Да. Прибери си ножа! Моя е дървен! Чакай, елай, ара ти покажа нещо, Къде си? Е там, на същото място. Някой коли! Чуваш ли го? Добре, да. Гери са! Ангър! Исках да те пранкна. Ето го бе! Окей. Добре. Ако бих го, добре. Пръснаха го. Усещам, че ще съм... Шериф. Че не ми го е давало до сега. Да. Шериф съм. Добре. Мен ми се увеличи на 13%. Добре, скочил си. Така. Къде си, шерифа? Тук съм при танковете. Никакви танкове не знам тук. Оп, тук стана много топло, горещо. А, мръдни. Пистия 20 XP-та, бай. Аз не съм те видял цяла игра. А, нещо стана! Някаква аларма? Да. Може би убие се, уби някого. Тук до мене. Къде? Тук до мене има тяло, обаче не знам кой го убил. Къде бе? Ми не знам, брат, в коридорите. Мисля, че е някъде надолу, защото има стълби нагоре. Аз съм при танковете. Брат, танкове не съм виждал цяла игра, ако ти кажа. Е. Танкове. А, да, видях танкове, стой. Назад минах към другия коридор. Че там имаше много хора. На същия етаж си? Да, просто тук назад. Тук има едни такова като шутинг рейндж, с едни ботове вътре има. Аз съм не тук. Знам за кое говориш. Мале, аз никой не виждам. Аз съм на танковете. Ето тебе, видяхте. Ето, добре. Нож в гърба! Е, предател! Опа! Бате, видяха ме! Знаеш колко хора ме видяха? Да, те убият. Трима човека ме видяха, че съм аз. Само шериф остава да те види. Той знае кой съм. 50 секунди имаш, брат. Да, знам. Убиваш колкото убиваш. Стара! Ела тука! Ей, това стара и преди. Малко ти измамиха. Не! Той се жертва за матката.
пратне. Не! Аре бе, шерифе! Заклам! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. 15 секунди, брат. Е, сега ще вземе оръжието. А, не. Ле-ле-ле-ле-ле, колко е близо. Обърни се и го уби. А, не, тя може просто да бяга. Ти няма да успееш да я хванеш. Ще успея. Shift. Не! Не! Добре, поне не умрях. Двама са били. Да. Ох. Аре сега да пусна мене, ле-ле-ле-ле-ле-ле. 16% брат и ме пусне Innocent. Аха, така ще кажеш сега. Така ще кажеш. След като... Аз не съм като те! Папа се доверих, брат. Човек! И ти ме за... 3 часа не мога да дойдеш при мен! Мене ме видяха всички как убивам. И ти въпреки това, въпреки всички, реши да ме убиеш. Да, пак ли си ти импостера, бе? Не. 2% ми беше шанса. Някакой. Обаче някаква черна котка е зад мен и ме притеснява. Аз събирам стотинчици, за да си платя така хубавата работа. Шерифа избяга от мен. А, влязох в някаква количка. Аз съм котка. А това пич искаше да ме гушне. Гушна меча. А така ли? Пак ли си ти? Не, не, говоря за преди, защото са пак без застанал. Да. Заклаха пред мене! Даре! Даре, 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 даре. Как изглежда? С един скин, син скин. Стрелят я, стрелят я. Добре. Само, че тя май... Уби ли го, не го ли уби? Остана, бе. А, убиха ме. Браво, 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 браво. Е... Убиха ме и спечелихме играта, GG. Да. Най-вероятно следващото ще си ти. Окей, окей. Аз съм бъгнат. Помощ! Елчо, помогни ми! А, излязох, добре. Ела ми сега! Ебавам се, бе. Не, не ме убивай, моля те, не ме убивай. Ебавам се, бе, ебавам се. Чакай. Привет, приятели. Кой влезе? Чакайте, че не ви чувам. Ангеле, стимаме, излез от тука. Какво? Излез, снимаме. А. А, маха, ще влиза в разговора. Мале, много пари, много XP. А, моля се, не ме убивай, момиченце. Ей, ей, Елчо, ела. Не, брат, не ме убивай, моля се. Ела. Стига, стига. Мале, колко? 3000 XP. 4000, 5000. Ух. Да, в същото време ми дал 18 точки, брат. Аз почти... А, някой виж? Стреля? Някой това стреля? Виж, ето, вали сняг. Да. България няма сняг вече. А, какво е? А, зарче, позай! 4! Гери ся! 6. 2. 2. Да, 6 минус 4, 2. А, ето го! До нас беше! Убиеца беше до нас през цялото време! Пази се, пази се, пази се, пази се, пази се, пази се. Кой? Не, бъгна, бъгна. Някой от момиченцата беше. Разбира се. Маре, това помниш ли го колко OG е? Кое? Е, в тия роботите да се качваш. Ооо, това... Това по време на карантината беше май. И можеха двама да го управляват. Един трябваше да, да, друг да стреля. Въй... Обаче шерифа май се е гътнал. Не чувам стрелба. И то тогава трябва да мерим оръжието. Я дай да потърсим. Ей, на тука бяха. Е, тук умря. Ето го, виж го. Не. А оръжието? Не е. Ох, мале, чай, помислихте за друг човек. Въй, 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 въй. А, чакай, чакай, тук има нещо, май. Е, тук има труп. Няма пистолет. Този бяга от някой май. Елчо, къде отиде? От тебе бяха, ама ти избяга. А, ето те. Къде? Фу, бе! Още един умря май. Ми ние ще оцелем май. Пази си спринта, пази си спринта. Мале, как се бъгваме? Да. Ела нагоре. Ай, ма горе ли? О, да.
Оле, о! Натискам бутона. Локдаун. И какво пари локдауна? Еми или ще го затворим при нас или отделно? Сега ще разберем. Да, джи, ама, ще спечелим. Един лайк за това. Ай, джи. Айде, джи. Да. Дали не беше това убиеца? Някакъв такъв беше. А ти що не се правиш на трупа? Аз ако бях на твое място... То става, става, не суе така. Шериф, моля, че се няма. И аз съм... Убиец. Убиец. Ти си убиец вече. Убиец си, бе? Не, ти си убиец. Е, преди малко бях. Не, ти що такова ще кажа, че сама съм убиец, значи ти си убиец. Не, ти беше на 40%, вече си на 50%. Нали ме пусна, бе, брат? А? Нали ме пусна от деве? А, така ще кажеш. Аз забравих. А тук има много шаро местенце, между другото. Това отскача ли? О, това е много добро! Аха. Тук сега някой ще куцне някой. Ей, не ви изглежда. Леле, колко злато... И златни ламички. А, тук е това, шерифа до мене. Кой е? Котката. Котката с главата? Да. Не, голямата котка. Насепената. Аха, добре. Шерифе, ще ни опазиш ли, бе? Мари, той как си вади пистолета, обаче как ще го гръмнат? Така. Аз стизам насам. Здравейте, сладури. То пак дойдох при вас! Аз стивам зад шерифа, ако умре да му взема. О, бах тяк е, молот има тоя! Е, шерифа се съм убил обаче. Да, уби един. Знаеш какво взех? Оръжието е в мене. Добре. Аз съм гробницата, аз съм тотан камион. Как да се направя на умрял? Мале, тук ако ми дойде лошия ще ме съсипе. Елчо, къде си? Ето го! Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Мале, съсипаха. Какъв е шанса, брат? Не, бе, то ме блокна! Аз имах оръжието, аз имах оръжието. Е, сега ще отида да го взема, чакай. Той ми че кемпи там от върху тялото ме. Не, някой нямаш оръжието, някой го е взел. А, ти го взе. Видя кой е, давай. А... What? А... What? Тихо. Брат. Само да мине. Къде? Трябва да е тук поче. А той кой беше? Аз забравих! Ми един май нормално изглеждащ човек. Не е тая. Тук някой кълца. Къде си бе? Ей, че борашка! Бием. Дет секунди. То ще бием, ама... Хайде бе! За мали 25 000 XP ми даре за тоя кил! 25 000 XP! Браво, ух, последната секунда, мале! Каква реакция само? Герой! И така, мисля, че се получи доста добре, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао! И до скоро!